културите имали своение. И тогава, когато трябва да се бележи с изкуство, ние не можем да кажем, че сме били лишени от така дарование да знаем да пеем. От какво се крие то? От тези хралопи, за които съм дошъл тук, Орфей. Не можем да кажем, че нямаме ръка, която знае да прави художествени произведения и че не сме имали писатели. Че самата предвидливост в молитвата, която правят нашите възрожденци, е достатъчно. Може ли да имате един Орфей и тази земя да не е само певческа? Тя е посветена, защото Орфей е един от великите посветени. И нещо друго. Вижте фигурното мислене там, колко е релефно. Къде влезе, за да изведе Евридика? В Адис. Извеждане от едно адово, обаче сега е наречено адово, а тогава не е имало ад, защото не е имало еврейската религия. Трябва да извадиш от собствената си духовност пленницата, която не бива да бъде слугиня на земята. Това са големите неща. И това е българската земя. Имахме добри опери, имахме добри пианисти, ние имахме какво ли не сте в областта на музиката, защото не е само достатъчно на един народ да му знаеш, че хубаво играе ръченица и добре каба гайди му свирят. Оставете ли вече тези работи. Народът трябва да се свали кожуха. Не е въпрос дали умее да носи фрак. Вижте, културата, ако няма кой да я изтика, остава в нейния първобитен свят. Първобитният свят отдавна е променен. Така че, когато искам да правя поклон на Бетховен, той се пребра почти на 50 и няколко години. Защо? Защото също не намираше и съвместимости с Европа вече. Европа също е една изпята песен. И както виждате, сега няма нито една водаческа личност. Един обер, има ли кой да го смени? Ама той е този обер, ако не се е научил да дава верни преценки, пак идва сляп. Защото измамата на очите създава видима социология, а не духовна, която прави своите петурбаци. И сега, когато ги гледам в това, в разни предавания, разбира се, аз не гледам освен новини, но там има и такива древни играчи. Човек се чуди. Тези хора отдавна са свалили цървулите си. Но не знаят какво значи чорап, за да обуиш лача на обувка. Нещото, с което мен много ме занимава, правейки тези песни и композиции, е те да звучат глобално много силно.
разказно, да остават послания на хората. Само така може да се изправиш пред света и да кажеш: да, аз съм от България и се гордея с това, като археология на музикалните пластове. Да се запази автентичността, но с новия прочит, с новата звучност на звуците, които идват от бъдещето. Човечеството идва към свободата на идеята на отмъщението и нравствената таблица. Човечеството идва в разслоя на духовните ценности. И тогава нови религиозни вълни ще влизат. Тук е и ролята на българина сега. Как възкръснахме от почти 700 годишно рабство? Кой не раздели и всички мълчат? На граф Игнатиев имаме паметника, а той е който на разделя. Защото той в това време е пълномощен министър в Цариград. И той е който иска България на северна и южна, за да могат Южна България или Северна да им стане жертвеница. Следователно, националното предназначение на България е не само кръстен знак християнство. Духовните вълни за нас са други вече елементи от това, което наричаме народ, това, което наричаме водителство и от това, което наричаме нови духовни вълни. Това е националното предназначение на току-що освободената България. Те имат стотици, дори хилядарки вече от новото съживеене. Ние, както виждате, празнуваме 171 година.